съжалявам, че започваме с инструкции. Знам, че всички се вълнувате. Виждате, тук е националния флаг. Така както сте в пакет, скъпи родители, минете просто няколко крачки назад, за да могат, там има една бяла линия, за да може да бъде дигнат след малко националния флаг. Благодаря ви много. Тук не трябва да има напред човек. Тя е супер скъпа. Аз не чакам, че ти ще ме страпа. Благодаря. Ама не така, че там преглазва. И по стара традиция гости, учители. 15 септември не е отбелязан в календара с червено, но е празник за всяко българско семейство. Празник, защото събира в себе си изконния стремеж на българина към знание и духовност. Стремеж, благодарение на който българският род ще оцелее през вековете. Отново е 15 септември. И отново на мен се пада изключителната привилегия от името на педагогическата колегия на... Така, виждате как силно прозвуча цифрата 1. Това са нашите първолаци. Вижте каква купчина сладурковци са само
И нека ги аплодираме силно, защото това са първолачетата ни, нашите, собствени. Вижте ги какви са важни и развълнувани. Да не говорим за всичките майки и татковци, баби и дядовци. Те всичките са първи клас. Вижте камерите, светкавиците. Калояна получи от нашия директор ключа на познанието. Да знаете само колко тайни ще ви отключи той. И от стари времена с Питка сме посрещали благи гости. Бъдете ни добре дошли в родното училище. Вкусете първия залък усмихнати, отворили любопитно очи за всичко, което ви предстои зад прага на втория ваш дом. Хайде сега, госпожо директор, вземете менчето с кицка здравец за кичено. По водата им върви да напълнят раничките си с много шестици. Ние ще ги аплодираме от сърце, защото сега напред тръгва първи А клас. Не виждам и не чувам. Аплодирате ли ги или не? Необходими като хляба и любими като училичките, които са събрали този мед. Колкото са зрънцата в пшеницата, толкова да са шестиците. Колкото са по гората листите, толкова да са ви усмивките. Колкото са по полето мрахите, толкова да ви е здравето. Колкото е сладък медът, толкова да ви е лек трудът. Днес за вас започва една нова страница от живота ви. Вие да влизате в един нов свят, не познат, но много интересен. Буквите, които сега бягат пред очите ви и не искат да ви се подчиняват, ще останат послушни и ще ви отведат към прекрасния свят на знанието. Цифрите ще вършат това, което вие им кажете. Цифрите няма да са за вас, само свити и точка. Луната няма да е само число с картист. Учете си и растете отлични ученици на добър час. Кажи на децата как се казваш? Така, Девет нещо ще ни кажеш? Не, добре, запазваш ще правя. О, Делена, май ще ни кажеш нещо? Добре. Взима ред и дисциплина. В играта има правила. Кажи как? Това е Йоана, това е Златодорова. Ще ни кажеш ли нещо? Сега съм на мама, любим ученик. Така е чудесно, наче да седиш и букви в песен. Да изява се тях. Първокласник, то не е шега, колко много грижи имам аз сега. Часовник става, времето следя, време начина се трябва да седя. Пише букви, чета на глас. Малко помага. И разказвам. Разказвам ясно и внимавам печално. Колко много грижи имам аз сега. За първокласник, то не е шега. Браво. Какво ще ни кажеш, Вики? Чудесно. Слушам. Ученици по група. Къде книжката става? Чувамаричко. Хари слабичко. Книгата се учи добре да се получа.
свята. Ръцете на колко най? Дете хубаво. Дете хубаво. Дете любаво. Дете книжничка. Тази малка книжчица. Дива бабичка, направи сладичка. И да науча добро да не получи нещо. Što stavim da je bolje da to bude. Ali kada posluš salva. Dobro. Čao. Аз съм ученичка. Първите уроци виждате за тежки кази. Науча да правят книжки. Четене полезно, писане полезно. За задачичките ми влъча. О, кога стана толкова голяма, че да знае всичко, това най-малко. Шаровно усмивки. Хайде. Всичко първо е красиво. Първо песен, първи час. Ама няма по-щастливо от дете първи клас. Чанка, жълта за плаче. Колички за дъга. Утрото врата отваря и ме води за ръка. Бронзово звънче размива всички птичета край нас. Вижте колко е красиво да отиваш в първи клас. Става все по-лесно. Аз се казвам Нука. Здравей, училище Жужело, записан честа с ясен глас. Порадна детската градина, а днес съм вече първи клас. Всичко първо е красиво, първа песен, първи час. Ала няма по-щастливо от детето първи клас. Чорта люба за буквара и булички за дъга, утрото врата отваря ми води за ръка. Бронзово чистила всички птичета край нас. Виж колко е красиво да учиваш първи клас. Аз се казвам Айхан. Айхан, нали не? Не, тук е запазваш